И така, твой ден продължава. С образи на лекари, създадени от изкуствен интелект, се разпространяват фалшиви здравни съвети в социалните мрежи. С тази тема се захванахме. Затова поканихме и Светослав Крумов, който е главен секретар на Българския фармацевтичен съюз и експерта по киберсигурност Любомир Тулев. Здравейте, господа, и добре дошли. Много зачестяват случаите, в които виждаме едни фалшиви образи, т.е. образи на действителни лица, обикновено обществено познати, публични лица, които обаче са позиционирани в фалшиво видео, в което тези образи призовават за ползването на едно или друго или прокламирането на някаква пропагандна такава информация. Господин Тулев, гледам не случайно към вас. Наричаме, как го наричаме това? Deepfake. Да. Много, много дълбока наистина. И, точно така. Как става това нещо? Всеки може да ни открадне самоличността, имам чувството вече. Ами, то дори не би го категоризирал като кражба на самоличност. Ами образа ни. Да, краде се образа. Го... Благодаря на технологиите, всички последната една година говорим за изкуствен интелект и въобще това, което ни заобикаля в момента. Факт е, за съжаление, че технологията традиционно изпреварва много пъти, сме казвали с години някой път, неговото регулиране, правната рамка. Затова и в момента много трудно може да се противодейства на подобен тип действия, при което, използвайки именно изкуствен интелект, високи технологии, ти имаш такава възможност да напаснеш образа, да наподобява, гласа, че гласа, мимиките, жестовете, да наподобява, че изказва конкретни послания, които въобще едва ли не този човек въобще никога не ги е казвал. Сега тук може би е важно да обясним как се различава, защото има разлика и някак, може би, ако хората знаят, че има нещо такова, ние не случайно правим темата, подобни измами с нашите образи, как да различим нереалното от реалното, като видео? Сега, първо, искам да ги разделя за нашите зрители, да разкажем, че има два типа технология на изработването на deepfake. Едната е технология, която се използват лицето в негово видео изказване някъде, което е направил, върху което просто се наслагват думи. Виждаме в момента покритие, между другото, което вероятно... Да. Ще олицетвори част от разговора ни в контекста, който споделяте. Това е второто, за което ще разкажа, втората технология, но инспирирайки, например, това, което видяхме с видеото с премиера Денков. Да. И това е видео, което е заснето с негово изказване, което той казва съвсем различни думи, съвсем различни изречения, но просто се напасва, слага се върху неговия образ звук с думи, които той въобще не е казвал. Това е по-скоро... гласа как се догажда? Изкуствен интелект, технология, която взима негови изречения и просто опитва да напасне, да намества. Точно така. Само че ако много внимателно се заслушаме върху неговите изказвания, върху това в deepfake видео, ще чуем, например, изказвания за думата гражданин. Ние българите не казваме гражданин. Да, т.е. да слушаме внимателно, защото точно още така. Само по... Това е издайническото в случая, да слушаме наистина внимателно, когато компютърният език се опита да преработи думичката и я каже по различна интонация, различен начин, от който ние хората говорим. И визуално има разлика, между другото, може да се улови това, въпреки че има какви ли не филтри в момента в социалните мрежи, които понякога сами си ги причиняваме и наподобяват, но... Това е втората технология, при която пък се взима жестове, мимики на това лице и се напасва по начин, по който дори той да си мести устните по начинът на изговаряне на тези думи. За първи път видяхме това видео, нашите зрители ще спомнят още 2018 година с американския президент Барак Обама. Имаше актьор, който всъщност... Имаше нещо такова, да. Точно така, който се опитваше да наподобява... Всъщност, благодаря на технологията, направиха така, че образът на Барак Обама да изказва конкретни реплики, които актьорът казваше в този момент. Добре, давам думата и присъединявам към разговора и господин Крумов. Горе-долу изяснихме чисто технологично как стоят нещата. Господин Крумов, притеснително е обаче, че вече се взимат образи на лекари и това със сигурност създава опасност за хората да не се подвеждат по някаква информация, да си купуват някакви лекарства или да правят някакви други неща, които уж да лекуват здравния си проблем, а всъщност да си навредят. Как реагирате вие от вашия бранш, от съсловието? Значи, използването на такива технологии е изключително опасно, особено що се касае до здравето на хората. Това може да го сравним с като познанието за атома и атомната бомба. Технологиите както могат да помагат, така могат и да вредят. В случая наблягаме точно на това, как могат да вредят, а именно чрез използване на образа на авторитети, познати лица, образа на бялата престилка. Имаме в България вече такива случаи, не един. Има такива случаи. Трябва да се има предвид, че по принцип образа на бялата престилка предразполага към един
нали, респект и доверие към специалиста, който ви поднася информацията, което се използва всъщност, за да ви промотират някакви продукти да си закупите. Едно, че е изключително опасно, от друга страна се оказва, че и хем не може да се регулира, хем не може да се окачестви като криминално престъпление, за да може да се преследва, а е много трудно да се установи и кой всъщност е извършител на това деяние, откъдето започва цялото това нещо. Има един много по-лесен начин как потребителите могат да се ориентират дали това е лъжа или не. По принцип, за рекламирането на лекарствени продукти от медицински специалисти е забранено по закон. Тоест, ако видим някой с бяла престилка, стетоскоп, сред лекарства в аптека и така нататък, просто трябва зрителя да знае, че най-вероятно това не е реклама на лекарствен продукт или на някаква здравна технология, лечение и така нататък. Освен това, кодексите за поведение на организациите на медицинските специалисти, било то лекари, фармацевти, дентални лекари и така нататък, абсолютно забранява медицински специалисти да рекламират продукти, нали, за лекарствени продукти, говоря, не хранителни добавки, но така или иначе лекарствени продукти, които са предназначени да лекуват и излекуват болести. Да, така че внимание. Аз ще си позволя да коментирам част от изказването на колегата при мен по отношение на регулацията и за това наистина дали това е престъпление. Европейския съюз в момента мисли, т.е. в момента на ниво разработка на такъв нов закон, който се очаква да влезе за дискусия следващата година и вече приемане в държавите членки, закон, с който да се регулира именно използването на изкуствен интелект. Кога е възможно, кога е позволено, кога не. Тогава вече може да кажем, че ще сложи някаква рамка на това наистина, кога можем да използваме изкуствен интелект, кога не. Много интересно, между другото. Аз явно съм го пропуснала в информационния поток, че в момента се нищи такъв законопроект, който да урежда и регулира използването на изкуствен интелект. Много набързо ще штрихирам, без да влизам в детайлите, но законопроектът включва 4 категории на използване на изкуствен интелект, кога има висок риск, среден, малък и така нататък. Така че тези сфери, в които има много висок риск при използването на изкуствен интелект, абсолютно се забранява въобще неговото приложение. Така че ще имаме правна рамка, която да забранява въобще в момента повсеместното използване на всякакъв изкуствен интелект. Не трябва обаче Само искам да попитам нещо. Имаме неправомерно... Представяме си, че този закон работи в момента. Имаме неправомерно използван образ и едно такова видео, което е качено в социалните мрежи, някъде, в някаква страница. Кой носи отговорността и кой ще бъде санкциониран всъщност? Регламентът ще проработи? Това, разбира се, ще трябва да бъде внедрено в наказателния кодекс, че първо представлява престъпление, за да може да се развържат ръцете на правоприлагащите органи да извършват проверки. И когато установят кой всъщност стои зад изработката на такъв образ, съответно спрямо него да приложат наказание. Разбрах. И тръгнахте да говорите в продължение на... Да, не мисля ще да гмосвам и да, нали, да санатизираме въобще използването на изкуствен интелект и на технологията. Да, има защото... риск, между другото, да се залитнем в тази посока. Да, в крайността. Но не трябва, именно, трябва да отчетем все пак и малката, не малка полза, която предоставя тази технология, защото съгласете се, има много места, райони, в които има липса въобще. Хората имат липса на това да имат достъп до специалисти. И за тях наистина това, което оставя като възможност е просто да проверят дали в интернет, било то допитвайки се до изкуствен интелект, за тях това е нещо, ресурсна информация, mm-hmm. като може да се допитат за някакви такива лечения. Добре. Господин Крумов, на финала сме на нашия разговор. Е хубаво да отправите вие така една аларма, един съвет към нашите зрители по отношение на чисто медицинската тематика, която вече виждаме засегната от изкуствения интелект, който е недобронамерен в случая, защото казвате, че се прокламират неща, които не бива да направим. Това, което трябва да знаят зрителите, да не се доверяват на такива образи в бели престилки, които им обещават, че ще излекуват своето състояние. Да, могат да подобрят чрез някои от тях физиологичните си функции, но да лекуват и излекуват. Това е нещо, което е присъщо за лекарствения продукт. Лекарствения продукт съответно има съответното разрешение. Там е гарантирано, че то отговаря на определени условия за качество, безопасност и ефективност и попада съвсем в друга категория. Така или иначе, изкуственият интелект помага изключително много в медицината.
Дори един уредите за самотестване, като измерване на кръвно налягане и кръвна захар, това също са уреди, които действат с изкуствен интелект. Но така или иначе, това са клинично проверени алгоритми. И когато става въпрос за лечение, изкуственият интелект има роля в здравните технологии, но здравните технологии преминават през съответната оценка. Т.е. те трябва да отговарят на клинични алгоритми. И когато се каже, че този изкуствен интелект, който може да лекува лица в отдалечени райони, е надежден и то е одобрен, да, тогава може да му се доверим. Господа, благодаря ви. Приключени времето. Хубав да е денят ви, хубав да е денят и на вас, уважаеми зрители. И утре сутрин точно в 9 ви очаквам отново. Хубав ден!